Часове до началото на предизборната кампания от полунощ в рамките на точно един месец политическите формации ще се борят за гласовете на избирателите. Изборите са 2-1. Ще гласуваме за национален и за европейски парламент. Ще видим ли агитация 2-1? При нас са пиар експертите Максим Бехар и Даниел Киряков. Здравейте! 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 Да започнем. Добро утро! Там господин Бехар с вас. Така червеното привлича вниманието. Как политиците ще успеят да привлекат вниманието към себе си в този един месец? Вас. Няма да успеят. Защото всички знаем, че никой няма да предложи нещо ново. Тя предизборната кампания всъщност започна преди месец и половина-два. Още и започна само с така негативна експозиция. Един опонент срещу друг опонент. Малко се пазя да използвам думата компромати. Ние всички знаем, че всъщност това е точно така. За голямо съжаление, нито от ляво, нито от дясно, нито от центъра, нито от консерваторите, нито от либералите, ние не виждаме, никой не вижда, свестна, разумна и логична икономическа програма, за да се види България всъщност какво ще се случи през следващите няколко години с нея. Тома няма никаква програма даже. Визия няма за това. Имаме два казуса. Единият е политическия. Какво ще се случи с политиката? Там не очаквам да има кой знае какви промени и други. Какво ще се случи с бизнеса, което е най-важното всъщност. И в частта бизнес слагам и как стои България извън нашата държава, извън граница на бозата, да кажем, нали, в Западна Европа. Скоро четах за една колежка, която разказваше случай как един френски редактор отишъл при главния си редактор и му казал: "Абе, искам да напиша голяма статия за България. Там главният секретар на МВР са го уволнили заради корупция, обаче пък неговия министър също са го обвинили, че прави някакви неща и че в същото време пък бившият премьер, който така, нали, пачки, не знам какво." И главният редактор го гледал този човечец редактор във френското издание, му казал: "Бе, ти нормален ли си? Ял ти да се лекуваш малко? Ял ти да вземи си почивка малко?" Никой не може да повярва това, което се случва в България. Много се напрегнал нещо. Ял ти да си почини? И ето, този образ трябва по някакъв начин да променим, а поредица от правителства преди нас не го направих. Господин Киряков, кампания 2-1 трябва да имаме за национален и европейски парламент. Как трябва да изглеждат тези две кампании? Ще се различават ли една от друга или изобщо няма да видим разлика? То всъщност и на предишните европейски избори не помня дали имаше европейски послания, освен големите послания от рода "Ние сме част от Европа", "Честит ден на Европа", 9 май. И същевременно фокуса върху как защитаваме на националния интерес в Брюксел и Страсбург. И от тук вече и влизаме в онази бездна на неразбиране какво е Европа за обикновения граждане. И кой какво прави говорим в Европа? Ние сме в Светлата седмица, яйцата са още пред нас, Христос воскресе. Доскоро се вълнувахме от цената на агнешкото и на, пак да кажа, яйцата. Но същевременно, нали, тия битовизми теми, важни са, разбира се, но големите, геополитическата ориентация на България, последващото приемане в Шенген и еврозоната, разбирането защо не сме там, не защото министъра на финансите, не защото нещо друго, защото не изпълняваме определени критерии, същевременно мобилизация политическа и обществена в тая посок. И тези послания, както и господин Бехар каза, те трябва да стигнат до конкретните хора, но те са изтъркани. Изтъркани са от хората, които са на полето на политиката. Да, за колко, 2 години и половина, 6 избори, плюс европейските сега. Разбира се, нивото на езика е изключително ниско. Постоянното противоборство на публичното поле, защото ние не знаем зад кулисието как продължава да работи. Или по-скоро знаем и виждаме неговите проявления, което обезверява избирателите. И най-важното нещо тук, въпреки препоръките на Европейски парламент и комисия да не се правят избори 2-1, ние сме принудени да ги направим. Тук трябва да е стимула на избирателите, на всички нас, да отидем до урните, защото първо ще имаме много по-голям ангажимент наш граждански. Дали ще пусна за розовете, виолетовете, да не използваме имена на партии, въпреки че не е почнал кампанията, си е наш личен избор. Но трябва да се отиде. И другото нещо, да не се пуска, не подкрепям никого. Това е поне мой личен призив като гражданин, защото по този начин политически партии, независимо
Естествено, че зависи за кой гласуваш, но все пак важното е активността. Сега тук ще видим ли такова мобилизиране към личностите, защото ще имаме преференции както за национален, така и за Европейски парламент. Ще говорим за хора, а голяма част от кандидатите се борят както за място в родния, така и за място в Европейския парламент. Ще има ли някой да си прави реклама, за да трупа преференции? Смятам, че тази гигантска грешка в българската избирателна система трябва да се поправи колкото се може по-скоро. Един човек, един кандидат се е вписал в неограничен брой листа, ама в Пловдив, ама в Шумен, в Смолен, пък за европейски, пък за генералните избори, за парламента. Мисля, че просто да влезе от някъде. И това е много обидно за всички хора, които отиват да гласуват, за всички гласоподаватели, за целия народ. Отиваш и гласуваш за един човек, той да влезе в Европейския парламент или пък да влезе в българския парламент и изведнъж той казва: не ми трябва този парламент, аз ще стана министър или аз ще бъда еди какво си или ще си остана лидер на партия. Това е изключително обидно нещо. И наистина би трябвало да се... Това нещо трябва да се коригира колкото се може по-скоро. Ние ще се наслушаме на страшно много обещания през следващите 30 дни. И голямата въпросителна е тези обещания, ние как ще контролираме тяхното изпълнение? От години пледирам за това да има някакъв или някаква възможност за електронен контрол. Примерно, малко имагинерно, разбира се, в бъдещето гледам, но обещаваш 30% увеличение на заплатите или обещаваш, заплатите ги оставам на страна, защото е много деликатна материя, обаче пенсиите или студентските стипендии или надбавки за дете или за там... Майчинството, например, да. Майчинство или всичко останало. Примерно казваш, еди, какво си аз обещавам? Или бюджетен дефицит, между другото, нещо много важно. Или разходи за отбрана, или каквото и да е. Не го изпълняваш. Има един компютър някъде на Дундуков 1, 2, 3, 5, който иде от многото дундуковци. Седи един компютър и казваш, трак, Иван Петров не си изпълни обещанието, не може да бъде повече министър, довиждане. Или депутат. Отново, гледам малко имагинерно бъдещето, обаче трябва да има система на контрол. Защото всички обещаваме, те са всъщност предизборните кампании са двупосочни. Едната е да кажеш, моя опонент е лош човек, моя опонент е корумпиран, моя опонент така, така, така. И другото е да кажеш, аз чисто така байганевска, нали, всички сме чели, Байганев прави избори, малко неща са се променили от тогава, но едно от важните неща, които са се променили, това са социалните медии. Защото в момента те са единствения начин хората, които гласуват, да могат да контролират хората, за които гласуват. И това е супер важно, ако може да използваме социалните медии, защото политиците не могат. Следя политици от няколко години, какво се случва в социалните медии, как комуникират и там равнището е просто под равнището на едно 15-годишно момиче от Ента гимназия, която влиза в своя бук профил и е много по-професионална от един политик. Господин Бахар, споменавате контролната система, която трябва да съществува. Може би най-добрата контролна система е това да излезем да гласуваме и да имаме висока избирателна активност. Но как, господин Киряков, какво в кампанията може да накара хората да излязат да гласуват? Клишето, което виждаме последните години, е отвращението. Второто клише е очакването за промяна. Имаше един дебат за това, ще има ли нов месия. Нямаме нужда от месии. Имаме нужда от работещи, честни хора. Имаме нужда от хора, както господин Бехар каза, да се изпълняват обещанията. Имаме хора, като нас, избирателите, да си свършим дълга, но същевременно да имаме по-дългосрочна памет за обещани и неизпълнени неща, но все пак и да влезем и в малко аналитична постановка за това, защо не са изпълнени. Защото някои обещания са наистина популистки. И това нещо, за съжаление, както заради това, че има такъв вече типаж политици и общественици, така и заради социалните мрежи и медии, карат хората да надскачат мярата си, да надскачат ръста си дори. И същевременно има едно обесценяване на думите. Нали, хубави думи като легенда, възраждане. Те са изтъркани по всякакъв начин. Дали от маркетингова, или от политическа гледна точка. И не се, няма този заряд, който е трябвало да има. Какво би накарало хората? Различни сме, различни интереси. Дали има някакъв общ номинатор?
Ако България е това, всички си да представим по различен начин. Насочвате много хубаво разговора към думите и към посланията, които отправят политиците. Взимам повод и това, което прочетох и в Фейсбук от доцент Наталия Киселова. Точно за думите, които са кодирани в имената на партиите. Виждаме синя, солидарна, демократична, нова и винаги за по-велика, неутрална, възраждане, има такъв народ. Тези неща, които са закодирани в политическите партии, в техните имена, изпълняват ли си ги или са само опит да продадем партията на избирателите, образно казано продадем? Луксозни опаковки с никакво съдържание, според мен. Това е едната драма, че наистина тези апели, които се съдържат в имената на партията, всъщност нищо не значат. И казваме Велика България, ама колко е Велика България? По-важното обаче е, че и се връщам на предишния въпрос, какво може да накара или да мотивира избирателите да гласуват повече, защото наистина е много важно да гласуват повече. Ами лидерите, тяхната харизма, която липсва. Ние от телевизионните екрани, дори от плакатите по билбордовете, виждаме едни намръщени, едни намусени хора, едни бездични хора. Хора, които отказват да влизат в дебати, да има реален дебат в предизборна кампания. Това, което, начинът по който говорят, аргументите, които използват, езика, ако щете, това вече така в нашата професия много по-дълбоко, ако щете жестовете, езика на тялото, тона и всичко останало, това са. Струва ми се, че дори и кандидатите не вярват, че може да има избори, по време на които те да влияят чрез своите послания. Те си казват, да, сега ще обадя на тон, ще обадя на ония. Къде са тогава, господин Бехар, извинявам се, че ви прекъсвам, но къде са тогава пиар-експертите, които би трябвало да са покрай тези политици, да ги съветват? Политическият маркетинг в България през последните няколко години е на много ниско равнище. И всъщност това, което виждаме в политиците, аз го малко го казвам отстрани, защото не се занимаваме с политически маркетинг. Знам, че не е много лесно да убедиш един човек, който е, да кажем, кофти човек, пък да го направиш добър. Или един човек, който не може да говори, пък да го... Ай, това по-може да го направим. Да говори добре или да се усмихва. Но един човек или политик, който няма послания и който не знае какво иска да каже на своите избиратели, как да го накараш да каже. Той даже, както казваше Бог да прости моята добра приятелка Нери Терзиева и ваша колежка, вероятно учителка много години, тя ми казваше, Макс, един човек като не е добър човек, камерата го експонира още повече като не е добър човек. И когато, когато се приближи към камерата, просто то повече се личи. Не е толкова до пиар експертите и до консултантите, въпреки че там вероятно има някаква роля, що се отнася до посланията и до това, което политиците до казват. До стратегиите, да. Но по-важното е, няма как един продукт да го... ти си го купил от AliExpress, пък искаш да го направиш, че си го купил, примерно от някой луксозен търговски център. Не става, то си личи веднага. Сега очакваме ли да видим, както всяка година, политиците да тръгнат на обиколка из страната, една част от тях във Фейсбук се пускат на живо, правят се едни срещи и други бяха си организирали един автобус, обикаляха цялата страна с този автобус, трети пък залагат на силните послания на това да сме дали в Европа, извън Европа, на пропагандата за ваксините и така нататък. Какво очаквате да видим сега? Всичко това го очакваме. В каква доза и с какво финансиране сами ще видим, защото пак шести избори това изтощава партиите. Същевременно, нали, илюзорно да си мислим, че те се издържат само членски внос. Хубаво би било в някакъв не толкова имагинерен момент в бъдещето, наистина да се разбере това финансиране откъде идва и как се реализира, защото това е много важно. Ние като пиар експерти, пиар е управленска функция. И като управленска функция не е само позата, стъпката, снимката, селфито. Имаме бюджет, който бюджет всъщност следва една стратегия, една визия. Стратегията за определен период от време, визията по-дългосрочна, която наистина да търпи промяна на самата стратегия, за да реализираш визията. И един бюджет, който трябва да го осъществи това намерение, тази стратегия. Обаче в българския политически живот публичността е само опаковката. Публичността е само сапорения мехур на върха на един леген. А какво има като съдържание в легена, ние не го виждаме. Ние го разбираме постфактум, пак водя в тази посока този разговор, но все пак е важно да се стигне до хората, да го пипнат, да я пипнат, да си говорят
и да са автентични. Думата автентична не е харесвам, защото и тя се изтърка от употреба, но все пак. Но господин Киряков, стигането до хората само през този близък контакт и през социалните медии или през социалните мрежи, само да покажем били сме еди, къде си срещнали сме с еди кой си, ръкували сме с еди кой си. И всъщност това ли, в това ли се състои кампанията? Аз разбирам какво ме питате и ще отговоря в две части. Да, това е важно и трябва да се видят тези хора с избирателите си, колкото е аранжирани да са тези срещи на моменти. Посещение на птицекланници, на заводи, на полето, за някакви тематики местни и празници да се уважат. Все още усещането, айде да не генерализирам, но една част с хората, като видят някой от политиците от телевизора, пък той идва при тях, манна небесна паднала и дай да се снимаме на поразия. Но това, което... само по време на кампания. После този близък контакт не, с хората остава на заден план. Да, може би заради ангажиментите в София или ако са на някакви народно събрание в институции. Но кампанията като политически похват, тя не е спирала. Тя не е спирала поради простата причина, че ние като избиратели ще... по всяка вероятност сходен резултат в политическо отношение като разпределение на силите в Народното събрание ще получим. И съответните бъдещи въпроси. Кога да кажем, че ще сме в коалиция преди изборите, да го обещаем да го изпълним или да не го обещаем и да не го изпълним. Т.е. да станем коалиция после. Но втората част на отговора ми е и това, което вие споменахте, липсващия телевизионен публичен дебат на идеи, на теми. Та дори сега махленски разговор не искаме да слушаме. Реалити формати също, с политици особено. И личностни нападки. Това наистина отблъсква хората. Колкото и, тук отварям една скоба, усещането за неосъществена справедливост и нереализирана такава през последните години се наслоява в голяма степен. Дали в случаите на убийства на жени и в семейства или във връзки и на мъже. Вчера имаше голям протест в центъра на София. Да, за бащенството и за смисъла от това как едни хора създават семейство и деца. И за убийствата по пътищата. И какви ли още други не теми, които наистина водят в посоката липсваща справедливост. И тук идва въпроса, господин Бехар. Знаят ли хората, избирателите, какво всъщност е политиката? Защото това, което каза господин Киряков, партиите, ако един ден казват, ние няма да си партнираме с този, след изборите казват, нямаме избор, трябва да си стиснем ръцете, за да не ви пратим отново на избори. Тогава народа си пита, ама вие преди ми казвахте не, сега ми казвате да. Разбират ли смисъла на политиката? В този смисъл, след толкова много години бизнеса, вече на 30 години, аз не разбирам смисъла на политиката. Обаче това е нормален похват в европейската политическа система, че обикновено коалициите се правят след изборите. Когато се види кой какво влияние има, кой какво представителство в парламента, кой какви ценности, дали има някъде допирани точки. Колко гласа ти трябват? Но знаете ли, това са нещата са според мен далеч по-прости. Наистина трябва да има много дебати от телевизионните екрани. И то трябва да почнат едва ли не от днес, от утре. Но те не искат да се поставят идеи, не искат да се борят с идеите си, с аргументите си за това, какви политики ще поставят от тук нататък в България. Даже не знам дали да го нарека идеи, защото всички имат идеи. Обаче трябва да има конкретни мерки или конкретни визии с определени срокове и с техните резултати. Тъй като аз съм в бизнеса, не мога да си представя, че отида при един мой клиент и ще му кажа, виж сега, след 2 години всичко ще бъде много по-добре, нали, ти ми дай едни пари, ти ми гласувай доверие, подпиши договор с мене. Клиентът ще ме погледне и ще каже, ти нормален ли си? Аз идвам при теб и ти дам тези пари, за да свършиш тази работа за мен. От години пледирам, че една държава трябва да се управлява като бизнес корпорация или като бизнес компания, защото тогава отговорностите са много простички. Не върви бизнеса, CEO-то на компанията, на другия ден се отива, защото събират акционерите и казват, това нещо в политиката не може да се случи, трябва да чакаме 4 години или трябва да чакаме да се срути един парламент или едно правителство и отново да правим избори. Нали, България не чакахме 4 години, не знам дали е за добро или за не, по-скоро не е за добро. Пак сега ме до контрола и да има кой да контролира докато, и да казва да работи има ли нещо или не. Точна отговорност, но не мога да си го представя 2024 година. Светът е вече едно голямо село и става
все по-малко и по-малко това село. Защото всички комуникираме безгранично, за комуникацията няма граници. Преди само за музиката нямаше граници. Слушахме тази група, онази група, знаем английски, не знаем английски, разбираме. Сега виждаме целия свят на една тепсия пред нас и някакви хора ходят от време на време, обещават нещо и след това се скриват, изимат заплати и не правят нищо. И в този контекст финален въпрос към двама ви. Какво ще се промени за България след тези избори 2-1? И ще останат ли на заден план това, което започнахме, господин Киряков, европейските послания на заден план? Аз също искам да акцентирам за европейските послания и за това, че България има място в Европа. Нейният глас, българският глас, да не звуча националистично, говоря чисто прагматично за това, за зелените политики, за развитието на селското стопанство, за пазара на труда, за енергетиката. Всички тези и съответно теми са изключително важни, защото Европа като конкурентоспособност прямо САЩ и Китай много изостава. А ние въобще не сме погледнали показателите в Северна Африка за това какъв бум на икономиките, въпреки това, че са арабски държави, въпреки това, че са нестабилни и не са демокрации всички тях. Въпреки войната на Русия в Украина и въпреки войната на Израел срещу Хамас, Европа не успява да се отласне от бюрократичния си подход. Но това не трябва да кажем, че е лошо. Това е възможност за България и за да създава вътрешни коалиции, да настоява все още гласа и е едно към едно спрямо германския глас, най-грубо казано. И това нещо трябва да го разбират все повече избиратели. Как? С кампании, с образование, дори самата политическа кампания. Защото слогана на сегашната кампания е гласувай за теб, гласувай за страната си, в случая България, Словения, Хърватия, гласувай за Европа. Това е бъдещето. Не очаквам кой знае какви промени след изборите. Надявам се дори да няма промени. Защото има ценности, които не бива да бъдат не пипани, а докосвани дори. И това е членството на България в НАТО, в Европейския съюз, позицията на България по повод агресията на Русия срещу Украина, конфликта в Близки изток и подкрепата за Израел в тази суперсложна борба срещу тероризм. По отношение на външната политика, според мен, трябва да има дори много по-силно да се чува гласа на България в Европейския съюз или във всички международни институции. Тук обаче, в България, трябва да се появят двама-трима много кадърни икономисти, които, връщам се едни 30 и кусор години назад в ерата Балцерович в Полша, която може би голяма част от зрителите не помнят. Обаче не може да си представите каква красота беше, защото го видях с очите си от една бедна, изтормозена, разпокъсана държава. Изведнъж се яви един икономист, който каза, вижте какво ме, това не може повече да продължава. Трябва да имаме лишения, определени решения, за да постигнем определени успехи. И трябва да въведем ред в нашата икономика. Ако това се случи в България, има един, дори един икономист само да се появи и да каже, ето как ще въведе ред в България, да става министър-председател и да стои още дълги години, само и само да можем ние да виждаме ред. И ми чакаме този добрия със сметките да дойде, така ви разбирам. Много ви благодарим и на двамата. Благодарим.